И сега започваме с 6-та глава от книгата на Алан Кардек Раят, която се нарича Духове на разкаяли се престъпници. Първият случай е духът на отец Вергер, убиец на архиепископа на Париж. На 3 януари 1857 година монсеньор Сибор, архиепископ на Париж, при излизане от църквата Сен-Етиен ду Монт, беше ранен смъртоносно от младия отец Вергер. Виновникът беше осъден на смърт и екзекутиран на 30 януари. До последния момент той не показваше никакво огризение, нито разкаяние, нито някакво чувство. Призован в същия ден на своята екзекуция, той даде следните отговори. Призоваване. Все още съм в капана на тялото си. Душата ви още ли не е напълно отделена от тялото ви? Не, страх ме е. Не знам. Чакайте да разпознае моето положение. Не съм мъртъв, нали? Съжалявате ли за стореното? Сгреших, че го убих, но бях подтикнат от моя характер, който не можа да изтърпи униженията. Друг път пак ме призовете. Защо вече искате да си тръгвате? Бих се оплашил много, ако го видя. Страх ме е, че той ще ми стори същото нещо. Но няма от какво да се страхувате, защото душата ви е отделена от тялото. Оставете всяка тревога. Нерационална е. Какво искате? Вие винаги ли сте господар на своите впечатления? Не знам къде съм. Луд съм. Опитайте се да се успокоите. Не мога, тъй като съм луд. Чакайте. Ще възстановя отново цялата си осъзнатост. Ако се молите, това може да помогне да съберете отново мислите си. Страх ме е. Не се осмелявам да се моля. Молете се, Божията милост е голяма. Ние ще се молим с вас. Да, Божията милост е безкрайна. Винаги съм вярвал в нея. Сега разбирате ли по-добре положението си? Толкова е необикновено, че все още не мога да възприема причината. Виждате ли жертвата си? Изглежда, че чувам един глас, подобен на неговия, който ми казва: аз не ти желая, но това е един ефект на въображението ми. Аз съм луд, казвам ви, защото виждам своето собствено тяло на една страна, а главата ми на друга. И въпреки това струва ми се, че съм жив, но в пространството между земята и това, което наричате небе. Дори усещам студа на ножа, който пада върху врата ми. Но това е страха, че трябва да умра. Струва ми се, че виждам много духове около мен, които ме гледат със състрадание. Те ми говорят, но аз не ги разбирам. Сред тези духове има ли един, чието присъствие ви унижава, защото е причина за вашето престъпление? Бих казал, че има само един, от който се страхувам. Това е този, който раних. Спомняте ли си предишните си съществувания? Не, объркан съм. Мисля, че сънувам. Още веднъж трябва да дойда на себе си. 3 дни по-късно. Разпознавате ли се по-добре сега? Сега знам, че вече не съм от този свят и не съжалявам. Съжалявам за това, което направих, но духът ми е по-свободен. Вече съм по-наясно, че има една поредица от животи, които ни дават полезни знания, за да станем съвършени, толкова колкото е възможно за създанието. Бяхте ли наказан за престъплението, което сте извършили? Да, съжалявам за това, което направих и страдам поради това. Как бяхте наказан? Бях наказан, разпознавам грешката си и за нея моля Бог за прошка. Наказан съм от осъзнаването за липсата ми на вяра в Бог и защото сега знам, че в никакъв случай не трябва да съкращаваме дните на нашите братя. Наказан съм от огризението, че забавих своя напредък, тръгвайки към един грешен начин на действие и без да чуя вика на моята съвест, която ми казваше, че чрез убийство няма да достигна до своята цел. Но се оставих да бъда завладян от гордостта и завистта. Сгреших и се разкайвам за това, защото човек трябва винаги да полага усилия да доминира над своите зли страсти, а аз не го направих. Какво почувствахте, когато ви призовахме? Едно удоволствие, но и един страх, защото аз не съм зъл. В какво се състоят това удоволствие и този страх? Едно удоволствие да говоря с хора и да мога частично да поправя грешката си, признавайки я. Един страх, който не знаех да дефинирам. Един вид срам, че съм станал убиец. Бихте ли искали да се преродите на тази земя? Да, имам нужда от това и желая да се озова, постоянно изложен на едно убийство, но и се страхувам от това. Монсеньор Сибор беше призован и каза, че е простил на убиеца си и че се моли за връщането му към доброто. Той добави, че въпреки, че е присъствал, не се беше показал пред Вергер, за да не увеличи страданията му. Страхът да го види, което е един признак на огризение, вече беше едно наказание. Въпрос.
Човекът, който извършва едно убийство, знае ли, когато избира съществуването си, че ще се превърне в убиец? Не. Знае, че избирайки един живот на борба, за него съществува възможност да убие някой от себеподобните си, но не знае дали ще го стори, защото почти винаги той е в борба с самия себе си. Положението на Вергер в момента на дезинкарнацията е като на почти всички, които страдат от насилствена смърт, тъй като отделянето на душата не настъпва внезапно. Те остават като зашеметени, без да знаят дали са живи или мъртви. Видението на архиепископа му бе спестено, тъй като то не бе необходимо, за да подбуди Вергер към разкаяние, докато други, напротив, биват непрестанно преследвани от погледа на своите жертви. Към размера на престъплението си, Вергер беше добавил факта, че не се разкаиваше преди да умре. Така той имаше всички условия да си заслужи вечно проклятие. Отварям скоба, според собственото му виждане до този момент. Въпреки това обаче, едва тръгнал от земята, разкаянието проникна в душата му. Той отхвърли своето минало и искрено се помоли да го поправи. Не беше прекомерното страдание, което го е подтикнало към разкаяние, тъй като той не бе имал време да страда, а беше само викът на съвестта му, който не слушаше през живота си, а чуваше сега. Защо тогава това да не бъде взето предвид? Защо за разлика само няколко дни, това, което би го спасило от ада, вече да не може да го спаси? Защо Бог, който беше милостив преди неговата смърт, би станал безпощаден няколко часа по-късно? Понякога може да се изненадаме от скоростта на промяната, която понякога се извършва в идеите на един престъпник, твърд като камък до последния момент, но за когото преминаването към другия живот е достатъчно, за да разбере безчестието в своето поведение. Този ефект далеч не е общ. Ако беше така, то нямаше да съществуват зли духове. Разкаянието често е много забавено и в резултат на това забавяне наказанието се удължава. Упоритостта в злото по време на живота понякога е следствие на гордостта, която пречи на човека да се преклони и да признае грешките си. Освен това, той живее под влиянието на материята, която поставя един вуал над неговите духовни възприятия и го омайва. Когато този вуал падне, внезапно една светлина просиява и той се оказва с разбити илюзии. Бързото връщане към по-добрите чувства винаги показва реализиран определен морален прогрес, който няма нужда от друго, освен едно благоприятно обстоятелство, за да се разкрие, докато този, който упорства в злото, повече или по-малко време след смъртта, несъмнено е един по-изостанал дух, в който материалният инстинкт задушава зародиша на доброто и на който тепърва ще са му нужни нови изпитания, за да се поправи.